Да благодариш за това, за което другите засловят или изпадат в отчаяние голямо благоразумие. Първо, ти радваш Бога. Второ, посрамваш дявола. Трето, показваш, че станалото с теб е нищо. Ако благодариш, дяволът безславно отстъпва, а Бог, като приел чест, ти въздава по-голяма чест. Не може човек, който е благодарен дори в нещастие, да страда. Душата му се радва, като прави добро. Имайки чиста съвест, тя се услажда от похвалите си. Няма нищо по-свято от езика, който в нещастията благодари на Бога. Той по нищо не се отличава от езика на мъчениците и получава същия венец. До него стои дяволът, който го принуждава да се отрече от Бога чрез богохулство и го тързае с мъчителни мисли, помрачаващи душата му с скръб. И така, който е понесел скръб и е благодарил на Бога, той е получил мъченическия венец. Ако, например, боледува детето, а майката благодари на Бога, това е венец за нея. Нейната скръб не е ли по-лоша от всяко мъчение? Но тя не я е накарала да каже жестока дума. Умира детето. Майката отново благодари на Бога. Тя е станала дъщеря на Авраам, макар и самата тя да не е принесла детето си в жертва, но не е скърбяла, когато са й отнели нейният Божий дар.